Кога хубаво да правиш, но много хубаво и будеш, тъта на вакална розова месан. Види хори, види дан, ноши, но иска да намери хубави череши. Никъде няма череши, дечица. Искам да се ни губи череши на мамо. Добре, хайде кажи сега за Ешко Бешко, дето буде. Тарале, само знае да буде. Писна четено на гъс. Ох, че си опада пръст. Тарале, само знае да будеш. Тарале, само знае да будеш. Браво! Айде сега се поклони.